Journey kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Но над планинските райони в западната и половина се развива купесто-дъждовна облачност. Повечето валежи са до 5 литра на квадратен метър в планинските райони на Западна Стара планина, както и в Риволодопската област. В Шипково за кратко време има по-значително количество валеж 45 литра. Данните са от оперативната валежомерна система на Националния институт по метеорология и хидрология. Температурите към този час от 24-26 градуса по Черноморското крайбрежие до 35 градуса в Русе. В столицата сега температурата е 27 градуса, относителната влажност на въздуха 52%, атмосферното налягане е 949 хектопаскала, все още по-високо от средното за месеца, ще продължи бавно да се понижава. До края на деня над по-голямата част от страната ще остане слънчево. Над планинските райони в западната половина от страната ще продължи да се развива купеста облачност и на отделни места ще превали краткотраен дъжд, ще прегърми, ще духа слаб вятър предимно от изток. През нощта ще бъде предимно ясно със слаб южен вятър. Утре ще е предимно слънчево. След обяд над планинските райони в Западна България ще има временни увеличения на облачността и на отделни места ще превали и прегърми. Ще духа слаб вятър от юг-юго-исток. Максималните температури ще бъдат между 30 и 35 градуса, в столицата около 30. По Черноморското крайбрежие максимални температури 25-28 градуса, температурата на морската вода е 23-24 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. И кратка пътна информация. Възстанови движението по път в Благоевград Симитли в района на Железница. По-рано там беше въведен обходен маршрут заради пътна катастрофа, при която пострада една жена. Чухте емисията новини в 15. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на binar.bg. Парламентарни избори 2024. Платена форма. Никой не се налага да бъде убеждаван в ползите от санирането. Бургас чакат 200 болка, в региона общо над 3. Това е темата, която най-често ви поставяте при срещите. Никой не трябва да бъде резерва. Желаещи трябва да бъдат резервни. Това съм поел като ангажимент към вас, това и ще устоявам. Защото така е справедливо. Аз съм Жечо Станков и знам как да го направя. Изберете коалиция ГЕРБ-СДС с номер 22 в бюлетината. Купуването и продаването на Vale. Güneşten gözükmüyor. Мръсна тайна е, че дори да си останеш къщи, твой избор ще бъде направен от yerine koydum. Şehir sınırı geçtim. Sınırı geçtik demiştim. Sınırdan aldıklarım. Şundan 2 tane aldım.
Bekleyin bir dakika. Şöyle bir şey aldım. İçindekiler toka. Bir tane daha toka. Ayıcık oyuncağı. Çok kötü biliyorum. Çok kötü biliyorum. Şöyle bir tane de şeker. Bu kadar. Dediğim gibi 2 tane oyuncakla jip koymuştum. Evet. Böyle işte gidiyoruz, azıcık manzarayı göstereyim arkadaşlar size. Bence güzel bir manzaraydı. Azıcık daha göstereyim mi size? Bence göstereyim. Görmek istemiyorsanız atlatın 50 saniye. Evet. İşte öyle, ne diyeyim. Gidiyoruz. Eve varınca da bir video atarım. Uzun video, ev turu, bahçe turu diye. Short videolar da gelir. İşte bu kadar. Olmaklar, gidiyoruz. Daha çok yorumlar bizi. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Sağdaki ve soldaki videolara gitmeyi unutmayın. Tabi varsa orada videolar. Bye bye.